Според мен, истината е от една страна сет от правила, закони и есенции, описващи и даващи отговор на някои екзистенциални въпроси, като защо светът съществува такъв какъвто е, каква е нашата индивидуална и колективна цел, как можем да съжителстваме по най-добрия начин с другите и други. А от друга страна, тя е един пристан, в който човек може да послони себе си от променящите цикли на живота. Любовта е друга есенция на живота. Тя не просто изразява комбинация от качества като уважение, приемане и поддържане на хармония и мир. Тя е безусловно по своя най-чист характер. Затова и се приема, че по-чиста любов от божествената няма, тъй като ние хората често си поставяме условия как да обичаме и как да не обичат. Истината ни заставя да се променяме, но любовта ни обича във всеки един миг. Тя обича и грозното клето слабо, беззащитно пате и красивия бял величествен лебед. Мъдростта е умение и инструмент едновременно, как човек да смесва любовта и истината и как да я поднася на другите и на самия себе си. Тя ни учи да разпознаваме кога е по-добре да замълчим, за да поддържаме изкраха на любовта и да я разпалваме, чрез приемането, че всичко е красиво такова каквото е. Но и ни учи кога да казваме нещо, което може да помогне на някой да се промени възгледа в относително конструктивна посока. Тя е способна да се трансформираме, да се претопяваме, да се разширяваме, да сме по-добра версия на себе си.